Дойдоха трудни времена. Човек трябва да доказва парите си. Парите, с които си е купил кола или вила. Разгили, срещам един американец и му предлагам следния бизнес. Защо не продаваш бележки? Бележки, на които пише, че си направил дарение на този или на онзи, примерно за 100 000 долара. И той да си оправдае харчовете. Не става, казва американеца. Ако напиша такава бележка за 100 000 долара, трябва да плата данък дарение още толкова. Добре ли не разбирам аз, ако при вас човек иска да направи подарък на любовница или на депутат за рождения ден, как ще стане? Става, казва той, но до 10 000 долара на година. Всичко останало се облага. Обаче къв пък ще е този подарък за някакви си 10 000 долара? Изобщо проблеми. Добър вечер, пловдивчани! Брой 58 на частното телевизионно предаване Добър вечер, Пловдив. Данъци, укриване на доходи или как се пере мръсна икономика? Коментар на Евгений Тодоров. 24 безработни висшисти чакат за едно място в Пловдив. Новости от бюрото по труда. На какво са се смеяли пловдивчани в началото на века, разказва Кирко Христов. Нова загадка от историята на Пловдив, както и нов кръг на очевидци. И полезна информация в къде, какво, колко. Тези дни много хора са притеснени. След комар 1 идвал комар 2. Всеки мисли някакви варианти. Примерно как се разхождал в градската градина и намерил на една пейка пълен куфър с пари. Или пък взел пари на заем от един приятел, онзи приятел пък заминал за чужбина и никой не знае къде е, парите останали. Отново изглежда, ще дойде времето, когато ще се купуват, откупуват шестици от тотото, както си беше едно време. Впрочем, в цял свят узаконяването на мръсните пари също струва пари. То си е цяла наука. Очакваме в най-скоро време да се появят и български специалисти, пък може и някой професор да излезе. Значи първият проблем е как да се узакони вече натрупаното. Вторият проблем, не е по-малко важен, е какво да се прави с новите мръсни пари. Ако така стане, че човек не може да си купува нови имоти или нови коли, защото бие на очи, тези пари по някакъв начин трябва да се харчат. Историята има един прецедент. Спомнете си от учебниците времето на НЕПА, на новата икономическа политика, измислена от Ленин. Тогава НЕПМАНите, новобогаташите, тъй като няма какво да правят с парите си, не могат да ги влагат в имоти, тъй като това прави впечатление на чекистите, започват едно такова ядене, пиене, надприпускане и очи чорне, каквото историята не помни. Така че предполагаме, че от цялата тази работа ще спечелят поне ресторантьорите. Ще продължим с темата за корупцията малко по-късно, а сега откриваме втория кръг на очевидци. Припомням, всеки от вас, който има видеокамера и е заснял интересен сюжет, може да ни го изпрати или да ни го донесе тук в студиото на Редецки 45. Когато сюжетите станат 6, тогава обявяваме наградата, най-интересния от тях, авторът на най-интересния от тях, получава награда от 20 000 лева. А сега да видим първият. Домашният видеоклип, който току-що видяхте, ни бе изпратен от нашия зрител Чавдар Ризов. Той е заснел, видяхте сина си, Кристиян, в опитите му да опознае света. Напомням, че освен наградата от 20 000 лева, има и една извънредна двойна награда от 40 000 лева за този наш зрител, който успее със скрита камера да заснеме автентична сцена, как се дава подкуп на държавен служител. Знаем, че това става почти ежедневно в нашия живот, но все още аз не съм видял някой да успее
да заснеме такъв сюжет. Знаем, че по този начин едва ли ще изкореним корупцията, али да не я изкореним, но поне да я приведем така в рамките на допустимото, както е в другите страни. Но ако можем нещо да направим, това е да не допускаме държавата сама да създава условия за корумпиране. Какво става всъщност на практика? Държавата се бори с корупцията и в същото време сама чрез законотворчество създава условия за нейното ширение. Какво имам предвид? Всички нереални мерки за ограничение, за лицензиране, за категоризиране, за увеличение на данъци на мита, на такси, в крайна сметка се явяват предпоставки за корумпиране на служители, от които зависи издаването на различните разрешения. Няколко примера. Например, държавата има нужда от пари, най-лесният начин е да вдигне или данъците, или някакви глоби, или да вдигне акцизите. Всъщност, акцизи това са част от стойността на, примерно, на цигарите, на алкохола и на ред други стоки. Примерно, купувайки си кутия цигари или бутилка алкохол, ние би трябвало да дадем 50% и повече от цената, трябва да отиде в джоба на държавата. А ако не платим тези 50%, те могат да отидат в друг джоб. Значи създава се така нещо много примамливо за контрабанда. И всъщност в нашата страна, може би една от малкото в Европа, според специалистите, границите на България почти всеки ден се нарушават от няколко тира с контрабандни цигари. 10% от тези 50%, които се икономисват при контрабандата, би трябвало да отиват, такава е логиката, в джоба на митничарите и на хората, които стоят за тях. И все пак остават 40%, което си е една сериозна печалба. По този начин, държавата, опитвайки се да събере някакви пари чрез акцизи, всъщност губи всеки ден милиони лева. Друг пример. Държавата, която мисли за нашето производство, за българското производство, за да го запази, вдига вносните мита на чуждите стоки. Обаче след като митата са толкова високи, веднага се създава предпоставката да се мине границата нелегално. Това пак става, разбира се, с подкупи. И в крайна сметка чуждите стоки, много от тях, влизат на нашия пазар криминално на много по-ниски цени от българските стоки и по този начин убиват производството ни. Един пример – турските сапуни и прахове. Още един пример – хазарта. Не знам коя умна глава е измислила в наредбата за хазарта, че не може да бъде открита игрална зала на разстояние по-малко от 500 метра от, обърнете внимание, училище, болница и църква. Като че ли учениците, които искат да играят на покер автомати, не могат да изминат пеша повече от 500 метра. Направете си един експеримент, вземете картата на Пловдив, измерете 500 метра, привърнете в сантиметри, там по мащаба, с едно пергелче очертайте забранените зони и какво ще видите, че в Пловдив почти няма място, където може легално да бъде издадено разрешение за игрална зала. Какво следва от това? Че тези разрешения се набавят по другия начин. Като се даде някой лев на някой служител. Така че, ако някой иска сериозно да се бори с корупцията, ето една възможност, проверява разрешителните на игралните зали и зад всяко разрешително лъсва задника на някой общински чиновник. На слука. Марица днес. Стабилният вестник. Марица днес. Символът на ефективната реклама. Марица днес. Информационният лидер на Южна България. Читателите и рекламодателите на Марица днес винаги печелят. Телефон 26 84 34 Пловдив. Безработицата в Пловдив расте, този факт едва ли учудва някого. Точните данни и цифри ще чуете след малко от специалистите от Бюрото по труда. Аз искам да ви кажа само за две съотношения, които в момента ръководят трудовия пазар в нашия град. И така, за едно неквалифицирано работно място в момента се борят 32 безработни. За място, което предполага ценз висше образование, пък се конкурират 24 души. И така да чуем специалистите.
С 15% са се увеличили безработните в Пловдив за последния месец на годината. 9782 души са те, преброени на 31 март 1997 година. Какво ново в бюрото по труда Пловдив? Разговаряме с Радостина Христозова, експерт анализи и прогнози, и Мария Гуджева, началник отдел услуги по заетостта, относно новите моменти, които със сигурност касаят все повече и повече от нас и така. Госпожо Христозова, какво е положението в Пловдив? Много ли са се увеличили все пак в сравнение с други месеци безработните? Да, безработните се увеличават от средата на миналата година, когато всъщност се отбеляза прекъсване в тенденцията на намаление равнището на безработица, и последния месец, март, който ние отчетохме, всъщност регистрирахме най-високото от две години насам равнище на безработица 5,9%, като общия брой регистрирани, вие казахте, вече надвишава 9000. Ежемесечно при нас над 2000 човека се регистрират, като по-голямата част от тях са хора, които нямат право на плащане при нас, но това е продиктовано от социалната политика в нашата страна, т.е. получаване на ваучери през зимните месеци. За тази цел нашите клиенти получават необходимия им документ за регистрация при нас. Също така продължават регистрациите и на хората, освободени от фирми и предприятия, които имат право на парични обезщетения при нас поради икономическата стагнация и всички негативни последици от нея. Този поток също се увеличава. По принцип в Бюрото по труда е създадена организация да се реагира на увеличения поток, и по график, предварително взет от информация, нашите клиенти могат да се регистрират, да се подпишат и да ползват всички наши услуги, като от следващия месец в улеснение на клиентите ни, живеещи в район Тракия, съвместно с администрацията в района договорихме ползване на помещение на място. Там ще се извършват единствено подписите на безработните лица с право на плащане или без право на плащане, като графика ще бъде следния. От първия до четвъртия работен ден на месеца се подписват лицата с право на плащане, а в следващите работни дни до 20 се подписват тези, които са без право на обезщетение, като съответно всеки трябва да прецени за себе си удобния ден за подпис, ако трябва да се вмести в графиците на социални грижи. Помещението, в което ще се извършват тези подписи, е в близост до кметството в район Тракия. Масивна сграда, която е в двора и е непосредствено до данъчна служба, като считаме, че близостта до социални грижи в този район също ще спомогне на нашите клиенти така безпрепятствено да продължат по веригата. Един въпрос като специалиста на анализи, нали, едната страна от работата ви. Сред коя група от работоспособни хора се е увеличила всъщност безработицата? Кои са най-потърпевши в момента? Най-потърпевшите в момента са жените, също така хората с ниска квалификация, без опит, младите хора, с ниско образование също. А от друга страна пък винаги сме се интересували от това, кои са най-търсените професии в момента. В момента специалистите са най-търсени. Хората, които имат определена специалност, и това затруднява от своя страна реализацията на хората, които са без специалност, а за съжаление са по-голямата част регистрирани при нас. Все пак, кои специалности? Като специалисти в момента се търсят инженерни специалности. Мога да предоставя и конкретна цифра като бройка. 309 са свободните работни места в края на месеца, което така е доста неблагоприятно на общия фон на регистрираните безработни, но от тях общо за специалисти местата са 131, 23 са за инженери и 35 са за медици, има също така за университетски кадри места, но общо взето на фона на увеличения поток от регистрации шанса не може да се каже, че е много голям. Все пак като че ли има промяна в динамиката на търсените специалности, само преди 6 месеца аз се спомням, че най-търсените бяха счетоводители и юристи. На какво се дължи сега внезапното търсене на инженерни кадри? Uh,
Ами това са процеси, които аз едва ли бих могла съвсем добре да обясня и да аргументирам. Просто това са обявените при нас работни места. Това може би не е съвсем показателно като търсене и предлагане на пазар. Добре, все пак радостно е да се чуи, че хората с инженерни специалности, те са доста в България, вече имат някакъв пазар. Госпожо Гуджева, какво предлагате пък ви от своя страна като услуги на хората, които не искат да стоят на социални помощи, искат нещо да работят? Като по-интересна форма и така една програма, която бих искала така да споделя с вас, това е програмата за младежка заетост. Там наши клиенти са хората до 30 години. Това е едно изискване, за да бъдат включени в тази програма. Тази програма има много мерки. Ние сме реализирали до момента две. Едната е обучение, след което обучението е достатъчно по време, преценено от специалисти. Нашите курсисти се настаняват да стажуват при работодател, вече в производствени условия. Това е времето, в което те придобиват така умения и впечатления за работата в производствени условия. До момента сме обучили две групи. Това са млади жени, едната група от 10 души, другата от 12, в професията шивач. Фирма Брилянт се явява работодателя. В момента и двете групи там са настанени и работят под ръководството на наставник. Предвиждаме в последния конкурс, обявен от Бюрото по труда, сме обявили още една група точно по тази програма, но това са строителни работници, здаромазачи. Също търсена професия на пазара на труда. Имаме уговорени работни места с работодатели. След обучението нашите курсисти ще бъдат насочени към съответните фирми, за да може да овладеят вече под ръководството на майстори практически умения за работа. Има някои облекчения, които поощряват хората, останали без работа, да започнат да се занимават със своя частен бизнес, да проявят някаква инициатива. В състояние ли е бюрото по труда да им помогне да се насочат към нишите в пазара или към печелившия малък бизнес? И по какъв начин? Разбира се, това е също една от услугите, които бюрото по труда предлага. Това е една възможност всички интересуващи се да получат компетентната информация от нашите специалисти, с какъв бизнес биха могли да се захванат и съответно какво финансиране от наша страна биха могли да получат. Това е една възможност, полагащите им се обезщетения, за да бъдат получени наведнъж срещу разработен бизнес проект за собствен бизнес. Маргарита Василева е специалист от Бюрото по труда, който се занимава точно с хората, решили да проявят лична инициатива и да започнат частен бизнес. Колко души сте приели тази година вече? Или колко всъщност са започнали да работят по този начин? От началото на годината имаме сключени 10 договора, по които вече се работи. Някои от клиентите са успели да регистрират фирма и да започнат дейността си. Други проекти са в различно ниво на готовност. Понеже имате контакт с всички от тях, какъв тип хора всъщност избират това решение? Контингентът е много разнообразен и по образование. В смисъл, има клиенти с висше образование, има клиенти с основно образование. Част от тях се насочват към дейност, с която вече са се занимавали и са работили, и други се ориентират към съвършено нови за тях дейности, там където смятат, че ще имат възможност да се развиват. Има ли такава ниша, която повечето от тях избират? Избора на област, която да работят, не е в точно определена ниша. Ориентират се към проекти, които изискват малки капиталовложения, имат бърза възвръщаемост, най-вече към услуги. Примерно счетоводни услуги или към търговия. Това са най-печелившите неща. Според тях. Не знам колко са печеливши, просто клиентите се ориентират към тези области. Изискват се много малко капиталовложения, за да започне един счетоводител, му трябва химикал и познания, нищо друго. Можете ли да кажете, че тези хора се различават от другите, които просто се подписват всеки месец, по това, че носят някакъв дух на предприемчивост?
До някъде, да, до някъде това са хора, които съзнават, че реална реализация не могат да намерят в момента на трудовия пазар и това е възможност да се самонаемат. Да, знаят тази възможност, евентуално сумата, която може да се получи наведнъж да се използва, но за в момента това не е нещо реално, което може да се даде. Не, за първ път идвам тук, за първ път чувам. Ами, значи обезщетенията, които иначе ще ви дават всеки месец, ви ги дават на куп с методическа помощ, нали? Как да започнете ваш личен собствен бизнес? Как го оценявате това? Навярно е хубаво, но не знам. Може би сега посях семето на размисъл във вас, така ли? Може би. Може би. В едно от миналите предавания ви представихме Кирко Христов, 92 годишен журналист от предвоенна България, може би един от най-възрастните хора, със сигурност, с много съхранена памет за историческите събития в нашия град. Този път обаче ще чуете един отказ от нашия разговор, който е доста дълъг. Един отказ, който предполагам ще ви накара да се усмихнете, защото темата този път ще бъде чешитите на Пловдив, чешитите от началото на века, онези чешити, които са погаждали номера, размивали са целия град. Един от големите чешити тук е Мамин Колю, известен. Той беше чиновник в технически отдел, много турист, добър, но известен на целия град. Един грък, Сотир, другия Яни Барона, пак грък. Пловдив е, казахме, голям град, триезичен град, нали? Гърци имаше много. Зато и става тук и антигръцко движение. Не знам дали ви е известно на вас това нещо. Да. И гърците пострадват много тогава. Аз, слава Богу, нямам нищо общо с гърците. С изключение се настаня тук малко. Тя е от такъв происход. Но тук израсла. Тогава той е Яни Барона, например, но той е и богат човек много. Известни личности бяха Луцо Брейков, например. Луцо Брейков. Келеш Коста. Един красавец, хубавец, чудесен яздач, джигит просто, който яздеше много хубав кон, но много силно партизанен, нали? Неговата партия, като идваше на власт, винаги биваше назначен за пожарен командир. Той, даже за този Луцо Брейков, мога да ви кажа една история малка. Гърците бяха едно малцинство, което странеше от българите и смяташе българите за 13-та класа. Наричаха на вулгарус и прочих те нататък. Нямаха какво да едат. И къща едеха куприва, пък носеха куприна, дето казваме. Ходиха в най-голямите кафенета. Метропол, например, сега, дето е театъра тук, пред голямата къща Валентина, дето беше. С бомбета. Но с неправилно меката шапка е наричаме сега бомбет. Това са филтови шапки. Бомбето е твърда шапка, полусферична, с малка периферия и е втората шапка след цилиндъра. Цилиндъра, нали така? И клак. Защото клак и цилиндър има. Клака се свива така, а цилиндъра си остава. Тя беше най-официалната шапка. Министрите ходиха с цилиндри. Ходиха с бомбета и седнаха в голямите кафенета. Вестниците ги поднасяха с рамки. Четат вестници, седат по цял ден облечени в тъмни костюми, не ходят да работят. Намираха начин да живеят. Имаха пари още от турско време. Луцо Брейков, клисурец, от каменна клисура. Нали? Тая клисура, за която има и песен, да всички панагюрци станали, всички клисурци станали, всички панагюрци станали московци, а пък клисурци донски казаци. Завиждат, по цял ден се трудят българи, нали, така, работливи като пчелички да създадат нещо, а гърците лентействат и продават
фасони, челами, дето го казват на турски. Улус Лубренков беше митнически комисионер. Забележете, Пловдив има митница, вътрешна обаче. Няма град в България, където да има митница вътрешна, само в Пловдив. Защото докъсно е подвластна като Румелийска област. И в митницата идват такива бомбета, разбирате, те са виенска, лавунгарска направа. Една голяма пратка на един търговец, фалирал тук и прочие и т.н. И държавата ги продава на търг, на безценица. На бай Луцио Бреков, който имал голям зап на гърците, хрумба и на идея. Ще изкупи, ще иде да помоли началника на митницата на най-ниска цена да му дадат тези бомбета. Просто така, ако може и подарък, 50, 40, 50, 60 бомбета, защото му трябвали за една цел. И той, разбира се, съгласява митнича, но това е факт действителен. И какво мислите? Той отива пък, бай Луци отива при пожарния командир Келеш Коста, голям българин и гъркофоб. И му казва, слушай, тогава трябва да ви кажа обаче, че чистителният отдел се намираше под юрисдикцията на пожарната команда. С коли ходяха да събират буклука, нали така, с звънец биеха по улица. И беха, буклучите бяха отдрипани хора. Нали, бедни сиромаси, цигани тях, повечето. И се съгласява така, Келеш Коста, понеже са подвластни на него, ще ги строи в пожарната команда на двора и на сутрин. Луцио Бреков предварително с 2-3 файтона ще му докара бомбетата. Келеш Коста ще тегли една реч на метачите, защото и метачите, и сметофъргачите, и буклучите са под юрисдикцията на Келеш Коста. Че им тегля една реч патриотична там, както му е редно като началник. И на всеки го като награда ще накара да фърли шапката, която носи, защото някой са и без шапка и ще им подари по една бомбе. И това сутрин рано преди, като излизат, когато тръгват из града. Когато тръгват в града, града усъмва буклучиите, метачите и всичките с бомбета. Тогава гърците, които са умират от мъка, свалят бомбета под шапката, под бълтото, ще натургат шапката, бягат къщи и ги фъргат доброволно. Една патриотична акция. Да. Това е преди въстанието в 1906 година. This evening seemed to go softly fast. We had so much fun and now you're home at last. I looked forward to a kiss or two at the garden gate, but you gave me just one peck and insisted it was late. Give me 5 minutes more, only 5 minutes more. Let me stay, let me stay in your arms. А сега с известно закъснение ви припомнихме последната загадка от историята на Пловдив. Нашия въпрос беше къде работи все още този най-стар асансьор в нашия град. Верният отговор е следният. Асансьорът работи, и то доста добре, в сградата, в която пък съвсем доскоро беше хотел Република. Този асансьор е производство на фабриката на Вилхелм Фриденхаген от Германия. Той е инсталиран през 1912 година в сградата, която тогава е била новопостроеният хотел на Димитър Моле. Той е бил албанец, много просветен за времето си човек, много културен и обигран в занаята си човек, който е превърнал тогавашния си хотел, известен със същото име Моле, в едно средище на така наречения каймак на обществото и в Пловдив. Хотелът и ресторантът са били известни в провинцията, както се казва. А преди това пък на това място пак е имало хотел, собственост на Диаманди Иванов, той се е казвал Фелер. Все едно, да видим кой ще спечели наградата. Загадката този път така горе-долу ви затрудни.
Бяха посочени и други стари асансьори в града, но този ние сме заснели и този е най-старият в града. И така, кой ще спечели, да видим. Елена Цикалова, жилищен район Тракия, блок 151. Да ви припомня, наградата за тази загадка беше един набор перилни препарати, по-скоро почистващи препарати, които ще помогнат на госпожа Цикалова в случая да почисти дома си преди Великден. А сега новата загадка. Между другото, наградата за нея ще бъдат два безплатни билета за театрална постановка по ваш избор. За това искам да ви кажа какво можете да гледате тази седмица в Драматичен театър Николай Мацалитино в Пловдив. Утре на 10 април там се играе Дон Жоан от Молиер, а на 11 април Банята на белите гълъби от Иван Михайлов. И така, нашата следваща загадка е свързана до някъде с театъра, не за друго, защото случаят, за който говорим, е съчинен сякаш от един блестящ драматург. В интригата се преплитат греховна любов, незаконно дете, страсти, убийство. Жертвата е млада, красива жена с доста печална слава, а пък престъпникът е светски хубавец, също много известен на времето си. И макар че това престъпление, което е станало в края на миналия век в Пловдив, е получило своето наказание още тогава, то не престава да бъде една загадка, една как да го кажем, нещо като клюка дори до сега в устата на пловдивчани. И така, показахме ви снимката на жертвата, на престъпникът. Нашият въпрос е: как е известен този случай? За кого става дума? И още нещо искам да ви припомня, че в магазин Пикантико на улица Радецки 45 можете да си закупите екокарти, с които да пазарувате с намаление в стотина магазини, ателиета, ресторанти в нашия град. И нещо ново има към тази инициатива. Екокарт готви мрежа от десетина магазини за хранителни стоки, която ще заработи много скоро в града ни. В тези магазини ще се продава на почти производствени цени с съвсем малко търговска надбавка, а пък тенденцията е тези магазини да станат клубни, т.е. в тях да пазаруват само хора, които имат екокарти. И така, потърсете ни на редакционния телефон, ние ще ви дадем малко повече информация. Тези дни Пловдив се прости с музиканта и певеца Константин Стефанов, известен сред почитателите си с детския прякор Коцето Сланинката. Инфарктът го повали на 39 годишна възраст, точно преди да излезе на пазара третия му албум «Вземи ми всичко». С хитът «Отвори ми майко» го помнят всички, които го обичаха. Отвори ми, майко, само теб си имам. Стоя на прага, аз до сутрин. Еди живот със сълзи се заплаща. И тази нощ тя ми каза: отивай си. Отвори ми, майко, само теб си имам. Душа ми не остана, с нея да живея. Отвори ми, майко, само теб си имам. Душа ми не остана, с нея да живея.
Гледате работни кадри от последните дни на Коцито, а песента, която слушате, е от новия му албум «Вземи ми всичко». Щом годините отлетят и слана косите ти попари, поседни край масата стара, запали си тежка цигара. Остаряк, остаряк, а от живота нищо не разбрах. Остарях, остарях, а от живота нищо не разбрах. Само ми остана болката стара и да пия до забрава. Само ми остана болката стара и да пия до забрава. Сдружение Старинен Пловдив организира благотворителен концерт-рецитал в Балабановата къща в събота от 11 часа. Средствата ще бъдат предоставени на талантливи деца-сираци от детска градина Русица. И накрая две минути за цените. Навсякъде се пише и говори за тях, но гарантираме ви, нашата информация е най-точна и най-обективна. И така цените падат, всички го забелязваме. И това не е защото алчните търговци са станали по-благородни или са ги оплашили проверките и актовете. Там, където си имаше беззаконие, пак си го има, сега е малко по-прикрито. Просто се промени икономическата ситуация. Друго правителство, от тук друг курс на долара, лъч надежда, планове за бъдеще и колко му трябва на човек. Помните какъв вой беше допреди няколко седмици, че курсът на долара падал, а цените се качвали. Ако има някакво повишаване на цените, това е само в изолирани държавни производства. Почти навсякъде частните търговци и производители свалят цените. И ето докъде стигнаха те. Вчера направихме една проверка в Пловдивската търговска мрежа и установихме, че точно за един месец, от 10 април, от 10 март до 10 април, сиренето е поевтиняло с повече от 700 лева и сега той е твърдо вече под 3000 лева. Така че, един съвет, не посещавайте магазини, не купувайте от магазини, където сиренето струва над 3000 лева. Съвсем лесно може да го намерите под тази цена. Горе-долу с толкова е намаляла и цената на кашкавала. Търсете кашкавал на цена под 4300 лева. Горе-долу това е пределната му цена в момента. Пак само за един месец захарта е поевтиняла с около 25% и не би трябвало да ви струва повече от 900 лева за 1 килограм. Уризът поевтиня с около 30%, пределната му цена в момента на практика е 1100 лева. Спокойно може да се намери вече и малко под 1000 лева за килограм. А кремвиршите и те са поевтиняли с около 25% и може да ги намерите на цена под 3400 лева. Става нещо странно, като че ли колелото на живота сега се завърта назад и ние постигнахме едно ниво на цените от средата на януари, примерно. Какво би станало, ако това колело продължава да се върти назад и все назад и стигне примерно до април миналата година? Направихме една справка какви са били цените точно преди една година, в началото на април, за информация. Захарта е била 43 лева, олиото 62, оризът 55, а сиренето 180. Значи, къде е щастието в живота? Колелото на цените да се върти назад, а колелото на заплатите да се върти напред. Само че това никога не става. Довиждане и продължавайте да гледате вашата частна кабелна телевизия.